Ето сега ще покажем как работи модула за дистанционно пускане на печката посредством фабричния ключ на нашото BMW. Когато задържа бутона за заключване, печката ще се стартира и за да потвърди, че сме стартирали печката, за да можем да го видим евентуално от терасата или от някъде, ще светнат 3 пъти дългите, халогените и светлините за задна скорост ще светнат по 3 пъти, за да може да разберем, че сме пуснали печката. Ето, задържам заключването. И сега, ако се приближим към колата, ще видим, по-така ще чуем как печката се стартира. Така. След около 5 минути работа, тя ще стартира и климатроника, за да може да размрази предното ни стъкло и да затопли и купето. Това е. А ако искаме аварийно да изключим печката, трябва да натиснем 3 пъти бутона за отключване на колата и печката ще се стартира. Ще ни потвърди, като светнат габаритите. Сега няма да я спираме, защото искаме да мине целият цикъл, но дори да я спрем ръчно, отново трябва да мине поне 3 минути цикъл, за да изгасне, както си е предвидено от Webasto, производителите на печката. Това е.